So let us start with this. Мгм. First of all, it's important to understand where these frequencies come from. Мгм. Значи като за начало е важно да разберем откъде всъщност идват тези честоти на Мгм. реконективното лечение. And let's imagine that our physical reality, it represents one bubble. И нека си представим, че всъщност нашата физическа реалност в момента представлява един балон. Мгм. And we are perceiving what is it inside of this balloon. И ние възприемаме всъщност всичко, което е вътре в балона. Мгм. Мгм. The frequencies of reconnective healing are outside our balloon. They are timeless Мгм. Spectrum of energy, light and information. И фактически тези честоти на рекогнитивното лечение, те се намират, така да се каже, извън този балон Мгм. и са извън времето, пространството и представляват спектър от светлина, информация, любов също. Also love. You mentioned also light, Yes. love and Yes. information, yeah. Don't worry, if you say some words different, it's Okay. Not just I add, some. Energy, light and information, but we can add love to this also. Да, може да добавим и любовта в случая. Здравейте на всички в страницата Матрица на успеха с Лети. В днешния епизод ще разгледаме една много интересна тема, която предполагам, че може да е и доста нова за голяма част от вас. Ще говорим за реконективното лечение и имаме един специален гост, който всъщност е обучен лично на реконективно лечение от създателя на самата техника за лечение, доктор Ерик Пърл. И това е Свемир Ковач. Искам да му кажа добре дошъл и благодаря, че прие поканата за тази среща. Thank you very much. I'm very happy to be with you. Thank you. Той разбра това. Супер! I hope I will understand most of what you are saying, but maybe some things I will not. Yeah, I'm sorry. Надявам се, че ще разберете повечето. Ние сигурно на неговия роден език ще се разбираме идеално, но все пак. Така, в превода ще ни помага Вилена Ковачева, за да може да бъде наистина всичко достъпно за вас като информация. Ще кажа една-две думички за Свемир, тъй като може голяма част от вас и да не го познават, тъй като те първа навлиза тематиката в България. От 2014 той е в редиците на обучителите по техниката и имал възможност да участва в многобройни семинари в различни точки на света. И от 2019 също така е инструктор по лична реконекция и самия той е основател на институт за реконективно изцеление, в който така участват хора от различни държави. И днес ще имаме честта той да ни сподели всъщност за реконективното лечение и от опита, който има през всичките тези години. Yeah, so she just introduced you and you got the most part of this. So we are happy that you are here now and that you are going to talk more about the reconnective healing. And after that, if it is okay for you to do a little demonstration. Yes, of course. Mm-hmm. Yes, I'm very happy. I'm very happy to be with you and to all of the people that are going to look at our talk today. I hope it will be interesting for you. And yes, I will be very happy at some point that we do some little bit of exercises to feel these frequencies. Супер. И той се радва, че е тук с нас и също така благодари за поканата и се радва, че може да сподели повече за рекогнитивното лечение и смята да включи също някои упражнения, малко практика за демонстрация. Чудесно. Което мисля, че ще бъде интересно за хората, които ще ни гледат. Чудесно. Виленка, аз искам да благодаря на теб, защото всъщност ти си катализатора за тази среща. Благодаря ти. Благодаря и аз, разбира се. Сега, първият въпрос,
който имам всъщност и който веднага, когато ти ми каза за този тип лечение, се породи у мен, беше каква е разликата между реконективното лечение и другите видове такива методи енергийни, с които така или иначе сме чували за тях. Какво е различното тук? Да. The first question is, what is actually the reconnective healing and what is the main difference about the reconnective healing and the other energy healing techniques or modalities? What is the specific part about it? So reconnective healing is a relatively new way, modality of energy healing. It came up with Dr. Eric Pearl some 30 years ago. Реконективното лечение или изцеление е сравнително нова техника за енергийно лечение. Така въведена, открита от доктор Ерик Пърл преди около 30 години. Пак не е много скоро, но все пак. I mean, relatively new. Да, относително нова техника. But why I wanted to stress that, because we are living in different times than 56 years ago. Да, той подчертава, че все пак се приема като относително нова техника, защото вече живеем в по-различни времена с по-различна енергия от преди 50-60 години, например. Това го знаем. And in general, our consciousness it's spreading and we are changing very fast. И така като цяло при хората, нали, се наблюдава това разширение на съзнанието и самите ние се променяме много бързо, с много бързи темпове в последните десетилетия. So what reconnective healing brings as a new thing is that it transcends any need of any process or ritual in the way how to do the healing. Значи това, което основно отличава реконективното лечение, е, че тук просто отпада необходимостта, нуждата от някакъв тип специален процес или ритуал, нали, за да се случи самата връзка с тези честоти или самото реконективно лечение. In reconnective healing, we come from the understanding that we are more than our body. Тук при реконективното лечение идваме, нали, с разбирането, че ние самите сме нещо повече от само едно тяло. Нали, и съзнание имаме, да. We are energy. Да, че ние сме енергия. And if we put our attention to this invisible field of energy, of quantum field of source. И ако насочим нашето внимание към това невидимо поле на енергия, което е също така квантовото поле на източника, we are able to start to receive from this field light and information. Ние сме способни да започнем да получаваме от това поле светлина и също така информация. And it's our innate ability. И това е наша вродена способност, заложена е вътре в нас като същества. We have just forgot about it. Ние просто сме забравили за нея, за тази способност. So, actually, what else reconnective healing brings us is that it's very easy to connect with these healing frequencies and that everybody can do it. It's not something that some special people can do. Everybody can do that. Okay. И другото разбиране е, че е много лесно
да се свържиш с тези честоти и че абсолютно всеки един човек, който пожелае, може да го прави. Не е нужно човек да има някакви специални способности, дарби, свръхестествени, за да се случи връзката. Да, супер. So maybe just to conclude with this question, I would say that reconnective healing actually brings us awareness that there is other part of ourselves, multidimensional part of ourselves, who is always in a perfect balance, and that we can connect with this energy easily and, harmonize with that, and with this way bring change in our life. И така в заключение той казва, че тук изхождаме от разбирането, че има друга част от нас, това съзнание, която вече е хармонична, балансирана и ние можем да се свържим с нея и по този начин да получим също така баланс в живота ни като хора тук на Земята. Лайквайте ни, шервайте ни. Това звучи от всеки един подкаст в интернет. Честно казано е досадно, поне за мен. Но към момента това е единственият работещ механизъм, чрез който наистина видеята успяват да достигнат до повече хора в интернет. А ако желаете да получавате известия за всяко ново видео, което качваме, то тогава трън към банката и проблема е решен. Благодаря. Добре, как всъщност разбрах, че свързваме се с тази енергия, но как точно работи това нещо? В смисъл с само някаква енергия, с информация ли, която се свързваме, или каква точно част от това по-голямо от нас ние се свързваме с нея? She understands that we make connection with our multidimensional part of us, with our multidimensional self. But how does it work actually? And does it that we do we get this information from there, or the energy, or what kind of energy, or if you can give us more information about it. Yeah. So, let us start with this. First of all, it's important to understand where these frequencies come from. Значи като за начало е важно да разберем откъде всъщност идват тези честоти на реконективното лечение. And let's imagine that our physical reality, it represents one bubble. И нека си представим, че всъщност нашата физическа реалност в момента представлява един балон. And we are perceiving what is it inside of this balloon. И ние възприемаме всъщност всичко, което е вътре в балона. The frequencies of reconnective healing are outside our balloon. They are timeless spectrum of energy, light and information. И фактически тези честоти на рекогнитивното лечение, те се намират, така да се каже, извън този балон и са извън времето, пространството и представляват спектър от светлина, информация, любов също. Also love. You mentioned also light, love and information, yeah. Don't worry, if you say some words different, it's not just I add, some energy, light, and information, but we can add love to this also. Да, може да добавим и любовта в случая. Също. So I guess you have the feeling that the time is accelerated. Предполага, че всички имаме това усещане, че в момента времето е някак по-забързано. Да. The time is passing quicker than it used to be. It's just our impression. The clock is doing the same way. Да, че всъщност, в момента сме с това усещане повечето хора, че това в нашето време преминава все по-бързо и по-бързо. So what is really happening? What is really happening is that our vibration
of our planet is increasing. Всъщност какво се случва? Реално, че самата вибрация, трептенето на нашата планета се покачва. Consciousness is broadening. Съзнанието се разширява. And this net of our balloon is expanding. And the I don't have the word in English now. The net of our balloon is starting to be more easily to go to the other side of the balloon, outside of the balloon. I'm sorry, I missed few words in English, but no problem. И всъщност, нали, с цялото реално това разширяване, което се случва и покачване на вибрацията и нашия балон, така да се каже, обвивката му, нали, също ако видим този тип мрежа, изтънява и много като по-пропусклива, нали, става. Да. Yeah, becomes thin, yeah. And for us, it's more and more easier to tap into the energies and consciousness which is outside of our balloon. И по този начин за самите нас като хора става все по-лесно и по-лесно да усетим, да се свържим с енергии, честоти, които всъщност са извън, нали, този наш балон. Да. This energy, I would actually say at this moment, this intelligence is intelligence of unconditional love. And this intelligence wants to interact with us, but to be able to start to interact with us, we need to put our focused attention to this invisible field. И всъщност, нали, тази енергия отвъд, дали, балона, който той казва, че може да се каже, че е като висш разум, интелект, и той е свързан с любовта, всъщност иска да си взаимодейства с нас, но за да се случи това нещо, се изисква нашия фокус и внимание към това реално невидимо с просто око поле, обаче то е осезаемо, чувстваме го. Да. And once we put our attention to this field, and we allow ourselves to come to the resonance with this field, we start to receive light and information that on the cell level within our body starts to make the change within cells. И всъщност, нали, като да сочим вниманието, фокуса към това поле, към тази енергия, ние влизаме в резонанс с нея и започва реално погледнато да се случва и по този начин промяна вътре на клетъчно ниво, нали, на енергийно ниво вътре в нас, като в телата ни, в нас самите. We don't need to believe in this energy. Казва, че няма нужда да вярваме по някакъв начин в тази енергия. We don't need to have any intention. We don't need to declare what we are missing to this energy, what we want to change. Значи дори казва, че няма нужда да има някакво специфично намерение, примерно да изкажем или да дадем, нали, от какво имаме нужда. Actually, this intelligence knows everything about us. И всъщност този висш разум вече знае всичко за нас. Е по-висша част от нас. So the only thing what is needed that we allow ourselves to put attention to it and to start to receive. И всъщност наистина това, което е нужно, е да насочим вниманието на там и да позволим да приемаме енергията, светлината, информацията. And what is really important is that we are receiving the healing or rebalancing on the level of our beingness. И това, което също е важно, че получаваме всъщност това изцеление, нали,
на цялото ни ниво, към цялото ни същество, всички нива на съществуване. That means that in reconnective healing we never treat specific symptoms. И това означава, че с реконективното лечение не третираме точно специфични симптоми. For example, if we have a pain in the knee, we don't heal the knee. Например, ако има някаква болка в коляното, не е специфично да изцелим точно болката в коляното. Because we understand that we are energy, and that if we just vibrationally receive again in the experience of reconnective healing the information of us being in complete balance in all levels. Реално погледнато тук, нали, се изхожда от това, че ние сме всъщност енергия, нали, самите ние, и всъщност ако позволим да получим тази информация от полето и да се балансираме изцяло, да влезем цялостно в баланс. At some point, you know, maybe the pain in the knee is not the base from which this pain comes. Maybe the problem is somewhere in our energetical body, maybe in some limited belief, maybe somewhere where we don't know what is it. And so we are treating actually the root cause of the symptom. We are allowing that vibrationally healing comes from the root and then spreads to everything which was affected with the root. Okay. И значи, като допуснем реално тази енергия, информация, да се свържим с нея, ние реално позволяваме корена на, примерно, дали било болка или някакъв дискомфорт, да бъде третиран, защото, да кажем, ако вземем примера с болката в коляното, това може да не е корена, може да имаме някакви вътрешни убеждения или пък някаква друга болка другаде или нещо в системата да ни е в хармония, и позволявайки да се свържим реално с тази енергия, която ни вкарва в баланс, нали, първо се... Лекуваме първопричината. Да, първопричината, и всъщност, нали, в един момент най-вероятно ще стигне до болка. Симптома се коригира, да. Okay. Maybe one more thing which is important to explain how reconnective healing works is that the practitioner who is facilitating healing for other is a catalyst. И друго, което добавя като важно, е, че всъщност практикът или фасилитаторът, нали, който съдейства за реално за реконективното лечение, той е като катализатор на тази енергия. What does that mean? That means that, you know, catalyst, if we remember from school, is the element that starts the process but doesn't really, it's not in the process. It's just helping to start the process. И да, и тук, нали, това какво означава и какво иска да каже, че всъщност катализатора спомага да се стартира, нали, процеса, но всъщност, нали, не участва директно в самия процес, засилва самия процес. That means that practitioner in the experience of reconnective healing session is kind of opening a door to a person who doesn't know how to connect with this field to connect, but the connection with the person and this intelligence, this energy is direct. It doesn't go through practitioner. Practitioner is not controlling what are you receiving. That's interesting. We give complete freedom to the intelligence to orchestrate the healing. Да, и ето тук това е интересното, може би също и различно от някои други енергийни нали, методи на лечение, е, че всъщност практика то е нещо като човека, който отваря вратата към клиента съответно, да се свържи с това поле,
когато нали, човека, клиента не знае как да направи тази връзка, но самия практик той не участва, не контролира, реално оставя фактически Той цялото е лечение. канал за... Да, засилва нали, този процес, спомага за връзката и оттам нататък тази енергия, този висш разум фактически провежда самото изцеление и лечение на човека, на който правим сесия. Да. Окей. Това, което исках да попитам е, когато човек, разбрахме, че когато влиза, той няма намерение, не залага, оставя процеса да се случва. Има ли хора, при които примерно е противопоказно, така както се казва, да се използва, не знам, дечица, бременни жени, някой, който не може да използва или към даден момент не може да използва? Да, това е супер полезен въпрос, между другото. Well, yeah, and the next question is, are there any contraindications for example, or limitations to be used on children, on older people, pregnant women, or some kind of, other cases? Okay. No, not at all. So everybody can have experience of reconnective healing. Even, for example, sometimes people ask if I have a pacemaker, the thing for the heart. It's absolutely safe to do reconnective healing sessions. So we need to understand that it's our innate ability. It's so natural to be connected with these frequencies. So there is no any reason why anyone cannot do this. Окей. Да, казва, че всъщност няма ограничение. Дори имало хора, които са го питали, дали, които имат пейсмейкър, примерно, няма такива контраиндикации, защото всъщност това е толкова естествено и някакси натурално за нас хората да сме свързани с тази енергия, с това поле, че няма причина, поради която да ни навреди. Добре, по принцип, колко е като време една сесия на това лечение? How long, or approximately how long is one session, for example? So usually session is like half an hour. Така обикновено е половин час, да, 30 на минути. But let's explain very shortly how session really looks like. Да обясни малко как всъщност протича или изглежда сесията. So it's very simple. We don't really reconnective healing is completely vibrational. It's based on vibrational healing. We don't include any part of process that is done mentally. Да, значи рекогнитивното лечение е изцяло вибрационно лечение, не включва процес, който е ментален. So in this half an hour, ideally we would have a massage table. The person will lay down in massage table because when we lay down, we are more relaxed and we are more ready to open ourselves to receive from this field. Най-добрият вариант е, ако имаме такъв тип масажно легло, масажна маса. Човека да легне, защото когато лежим сме по естествен начин по-отпуснати, по-релаксирани. And practitioner, once you learn how to connect with this field, it comes automatically. And I'll try to explain. I automatically use my hands because I start to feel the connection. И всъщност, когато вече си трениран да се свързваш с това поле, връзката става автоматично и в момента, в който почва да обяснява за това, така му идва по естествен начин реално да започне да прави движения с ръцете. So the practitioner starts to connect with the field and starts to resonate in the harmony with this field. Практикът започва да се свързва с полето и той самият започва да вибрира на честотата, да влиза в резонанс.
and the полето. field will be very present in the space. И се усеща така, полето е като присъстващо в пространството, в стаята, където правим сесията. And the person is going to start to vibrate slowly also in resonance with this field. И нали, клиента в случая той лека по лека ще започне да вибрира на тази честота, по-високата. And during this experience, we are receiving information and light. And everything within what is inside our being that is vibrating slower or is more dense, there is potential to be released as a result of this vibrational interaction. И всъщност, нали, като започваме да вибрираме на тази по-висока честота, да свързваме с полето, в нас, нали, части от нас, енергия от нас, която трепти или на по-бавни честоти, или пък нали, по-плътна, може да започне да се освобождава всъщност от полето ни, от пространството ни, от тялото ни. Как? Когато реално погледнато направим връзката с по-високата вибрация през полето. Да. One of the basic principles of reconnective healing is that we are enough as we are. Един от базовите принципи на реконтигното лечение е, че ние сме достатъчни, такива каквито сме. Because very often we all live in this reality where there is a law of polarity, of experiences based on love and experiences based on fear. Да, нали, защото ние живеем в реалност, в която има, нали, дуалност и нали, преживявания базирани на любов, примерно, и такива на страх. На страх, да. And all of us had experiences based on fear. И всички сме изпитали, нали, съответно такъв тип усещания, преживявания, идващи от страха. And very often we make conclusion that the experience is based on fear, which becomes part of our identity, are what we are. Да, и че съответно доста често правим такива връзки, това между другото и в подсъзнателния епизод за подсъзнанието говорихме, че когато сме преживявали, нали, много такъв тип или травми, или пък въобще случки базирани на страх или на някакви негативни емоции, тогава сякаш се идентифицираме с тях, че всъщност ние сме, нали, този страх или тази травма. And then, we have this mentality that we need to work on ourselves to repair ourselves. И съответно, нали, развиваме това мислене, че трябва постоянно да работим върху себе си, за да се поправим. Нали? Да. But we don't take this approach. Но тук не използваме този подход. We believe that we are perfectly enough as we are at this moment. Вярваме, всъщност, нали, вярва се тук, че сме съвършено достатъчни в този един момент. And that we are absolutely worthy to receive the healing. И че сме, абсолютно заслужаваме, достатъчно стойностни сме, за да получим реално това изцеление. And there is this intelligence that wants the same for us. И съответно, нали, този разум, нали, висш разум иска същото за нас, най-доброто за нас. And the question is how open we are and how much we can trust to unknown and not want to control our experience. And if we can do all of that, then the gift from this experience can be really magnificent and big. Да, и всъщност, нали, тук вече въпросът идва колко отворени сме и колко позволяваме, нали, да не контролираме, да си взаимодействаме и всъщност да не контролираме това нашето преживяване и колкото по-отворени съответно сме и
релаксирани и сме наблюдатели всъщност на това преживяване, толкова по-голямо и впечатляващо може да е изцелението. Да. А по принцип, какви са усещанията в една такава сесия за човека, който... What kind of sensations may arise, for example, during such kind of session They are very unique to or different people. experiences? So they can be very different. Нали, уникални са наистина, могат да бъдат много различни за различните хора. But let us say few. Usually you feel the warm or cold. Но нали, ще даде пример за няколко. Обикновено хората чувстват или топлина, или пък така студенина, хлад. Or tingling in the body. Или съответно някакъв тип като изтръпване или пък и движение, нали, вибрация в тялото. Sometimes you can feel that you feel yourself more broadened. Може да се усещаш сякаш по-разширен, като някакъв тип отваряне, нали, да се чувства. Sometimes people say that they feel that they went up, so they don't feel connected to the massage table or the surface where they're laying down. Някои хора пък усещат сякаш се дигат, нали, от самата масажна маса, да, или просто не усещат вече толкова ясно, нали, повърхността. Sometimes people have experience of inner seeing. Може да имат понякога такова преживяване с като ясно виждане, нали, с вътрешното си зрение. But the best what can happen during the session is that you start to feel like ultimate deep peace inside of yourself. Но най-доброто нещо, казва той, което наистина е чудесно и можем да го почувстваме, е този много дълбок мир, хармония вътре в нас и спокойствие. One thing is important here to say. This field of reconnective healing frequencies, we already said it's a field of oneness. We can say it's field of oneness also. Нещо важно, което иска да спомене още е, че нали, реално това поле, нали, на тези чистоти на реконективното лечение е като и това поле на единство. На свързаност на единство. All of us, we do have our multidimensional self, or let's say higher self. Нали, всеки един от нас има висш аз или това, нали, реално тази многоизмерна част от нас. So theoretically, we are actually connecting with part of us that is timeless and that is always in a perfect alignment. И всъщност теоретично може да се каже, че ние се свързваме точно с тази по-висша многоизмерна част от нас, която винаги е в съвършено, нали, хармония, това подравнено състояние. И правим връзка с нея. So we have kind of experience that is showing us how it will be, how it is to feel multidimensional beingness. И реално, нали, става такъв тип усещане, реално добиваме усещане за това какво е да се чувстваме точно като такъв тип многоизмерни същества в хармония. I have few examples. It's not very often, but it happens sometimes for some people. Казва, че има някои примери, които ще сподели. Това, което ще каже, не се случва много често, но все пак, нали, при някои хора се случва. Some people have experienced during the session
that they start to be very aware of their connection with some light beings or Interesting. some multidimensional beings. Beings, yeah. Например, някои хора по време на такъв тип сесия започват да усещат много ясна връзка с същества от светлината. Или, нали, друг така, многоизмерни. For example, I had one experience where a person started to speak something in a language that she doesn't recall. Вау. Той имал преживяване с жена, която, нали, на която е правил сесия, че започнала да говори език, който всъщност, нали, тя по принцип не говори. Да. So there can be a lot of different experiences, but usually it's very pleasant and it brings us in this space of higher consciousness, higher awareness, and this sensation of peace. Да. Значи наистина преживяванията може да са много индивидуални, много различни, но като цяло винаги е много приятно усещането и усещаме с по-разширено съзнание, по-голяма лекота и просто това вътрешно чувство на мир и хармония в нас. Добре, това, което той всъщност каза е, че стартира се някакъв процес. Въпросът ми е, стартирайки този процес, една сесия достатъчна ли е или по усещане бихме могли да направим и следваща? Да. Well, yeah, and here the main question is when we start such kind of healing process, is one session enough, or is it better to do more, or it depends on our own feeling about it? So basically, the information, we receive information in a click of the second. Information that starts to make the change within ourselves. Нали, като цяло ние получаваме тази информация за части от секундата. But then this information starts the process within us that can, you know, we don't know how long it's going to take. It becomes part of our life. Но съответно, нали, като получим тази информация, тя започва да действа вътре в нас. Ние не можем обаче да кажем точно колко време й трябва, нали, за да се разгърне изцяло. So we usually recommend to do one up to 3 sessions in relatively small time. Let's say if we are doing 3 sessions, I would suggest my client to do it every second day. Окей. Значи, така като обща препоръка е, че всъщност от 1 до 3 сесии да се направят в сравнително кратък период от време, например през 2 дни или там всеки втори ден. And then we would take time to see what is going to unfold from this session or sessions. И след това, нали, е нужно да дадем време, за да видим какво ще се развие, разгърне, нали, какво ще се прояви след тази една сесия или пък съответно 3 сесии в случая. I would suggest probably to give yourself next 2 months to observe what is changing. Той предлага да си дадем време в следващите 2 месеца и да наблюдаваме какво, нали, се разгръща при нас или се променя в живота. And then if the person feels that wants to go further, or it feels that all the things that didn't come to the balance, then we can do another 1 or 2 or 3 sessions and make one more cycle, I would say. И след това, ако човекът се усеща така още в дисбаланс, може реално пак да се направи такъв цикъл от 1, 2, 3 сесии, след това пак да се остави, нали, известно време да действа. Да действа, да се проявява.
because usually we need time to integrate the information that has the potential to heal us. We usually need time to integrate it, to really see that it really happened, and that we really can see the change, not just, it can reflect in every aspect of our life. Yeah. Казва, че обикновено имаме нужда все пак от време, точно за да усетим промяната, която се случва, да интегрираме, нали, реално тая информация и енергия, защото промени може да има във всеки аспект от нашия живот, не само в здравословното състояние, и обикновено хората имат нужда от известно време, за да точно тая интеграция да се случи и проявление вече в реалността ни. We need to understand that, sometimes I get feedback from a client, like I got a job that suits me. I have managed my, situation with place for living or stuff like that. So the potential of change in our life is absolutely enormous, because these frequencies can change the vibration of some limited belief within ourselves. Yeah. It can bring such completely different experiences in our life, maybe not in a week or two, but in times that are in front of us. Значи, казва, че наистина действието като аспекти в живота е много всеобхватно. Нали, например, има хора, които искат да сменят работата или пък мястото за живеене, нали, това нещо се променя, защото тази информация и енергия реално действа и върху точно тия наши ограничаващи вярвания и въобще разни такива вътрешни саботьори, ограничения, които си слагаме. И да, не всичките промени се случват за една седмица или две. Нали, трябва определено време, за да се разгърне, но се случват. Чудесно. А като техника, тъй като се практикува освен на живо, може ли онлайн да протече една такава сесия или само лично присъствие? Is it possible to make an online session or remotely to make a session, or does it need to be in person? So it can be done in distance, yes. Да, може дистанционно. Може дистанционно да се Let us come back what we have said like maybe 15 minutes ago. We said that these frequencies are outside of space and time. Да, той казва, нека да се върне пак на това, което казах преди около 15 на минути, че тези честоти са всъщност извън време и пространство. Нали? Те не са свързани с времето и пространство. So we can communicate with them, and we don't, if we are doing the distance session and somebody is in, I don't know, in Plovdiv, for example, another person is in Sofia, these frequencies, because they are outside of space of time, they don't travel. They instantaneously manifest where the person who is receiving the healing is located. Да, точно обяснява, че да кажем, нали, един човек, ако се намира в друг град, нали, ето в Пловдив сме ние, нали, той е на друго място, тъй като те са честотите са извън време и пространство, нямат нужда, нали, да пропътуват точно някакъв тип разстояние, действат нали, дистанционно също по същия начин. And it's the same. The effectiveness of the session is the same, is it in person or at distance. Yeah, is the same effect. Yeah. Да, точно така, нали, че ефекта всъщност в случая е същия. Няма да не се губи качеството, нали, реално на самата сесия. Да, от това, че е от разстояние. А някаква предварителна подготовка нужна ли е за една такава сесия? Do we need to be do we need a special preparation in advance for such a session?
No, we actually just need to allow ourselves to give ourselves this half an hour time to forget about our problems and our plans and just to allow ourselves to connect with this field. That's all what we need. We don't need any preparation. Да, няма нужда от някаква специална подготовка, просто да си позволим, нали, реално да си осигурим тия 30 минути, в които, нали, не мислим през цялото време за нашите проблеми, разни ежедневни задачи, нали, съответно да позволим самата сесия да се случи. Чудесно. Това, което исках да попитам е, тъй като предстои събитие в Пловдив, малко повече да ни каже информация за него. Yeah, well, in May, I think, in May there will be a seminar, a training in Plovdiv. Can you say more about it? Yes, I'm very happy we will have the first time Reconnective Healing Seminar in Plovdiv this year. It's going to be on 18th and 19th of May this year. Да, много, нали, радва се да сподели за този семинар, за това обучение. Ще бъде на 18 и на 19 май в Пловдив тази година. So it's a seminar, it's an international seminar of reconnective healing based on the teachings of Dr. Eric Pearl, who is the founder of the work. Да, това е, нали, интернационален международен семинар по реконективно лечение, който е базиран на информацията, учението, което ни предоставя доктор Ерик Пърл. It's a seminar for people who would like to become practitioners of reconnective healing. Дали семинарът е за хора, които искат да практикуват това нещо, реконективното лечение. Между другото ще се проведе от Свемир. And they will everybody who comes to the seminar and pass it will receive certificate signed by Dr. Eric Pearl. Всеки, който дойде на обучението, ще получи сертификат, подписан от доктор Ерик Пърл. But seminar is not just for people who wants to be practitioners. It's also for people who wants to learn how they can use this intelligence, these frequencies to improve their own lives. Да, но значи самия семинар не е строго насочен само към хора, които искат да станат практици в смисъла на професионални практикуващи. Той също е и за хора, които просто искат да подобрят качеството си на живота си като цяло. Може не е задължително да професионално да го работят това нещо. Because we are going to be two full days in the field of these frequencies. It's going to be transformational by itself. Тъй като 2 дни ще сме всъщност в полето, нали, на тези чистоти, това само, нали, е трансформиращо преживяване за хората. It's very simple. We don't really mentally learn much. Много така интересно и всъщност, нали, някак просто, тъй като ментално не научаваме толкова много. We are going to do a lot of practical part of the seminar. Нали, ще правим много практически задачи по време на семинара. And through that part, we are going to remember this connection and we are going to start to feel it. И всъщност по време, нали, на реално тая практическа част ние ще започнем да си спомняме за тази наша връзка и ще започнем да усещаме и самите чистоти. So, no need for any special preparation for this seminar. Да, няма нужда от специална подготовка пак за самия семинар, предподготовка.
but we are also having something which is called online program portal. Но пък имаме и нещо, което се нарича онлайн програма по порталът, мисля, че и казват като първо ниво. Which consists of 8 hours video materials with Dr. Eric Pearl, and this is all translated to Bulgarian. И това нещо, нали, този онлайн курс, който е 8 часов видеоматериал и е преведен на български. And this is good preparation for seminar because here Dr. Eric Pearl is explaining the basic principles and how reconnective healing works so that our mind has enough information. И всъщност това би могло да се каже, че е една добра подготовка да се изгледа този материал, защото там доктор Ерик Пърл дава точно основите като информация за реконективното лечение, така че нашия ум, точно съзнанието ни да бъде подготвено за това нещо. So yeah, I'm inviting you to join us in Plovdiv in May because it's going to be a very nice experience, and this seminar can give you new ways to really change your life. И всъщност той кани всеки, който желае да се присъедини на този семинар, на това обучение в Пловдив на 18 и на 19 май, защото ще бъде наистина едно прекрасно, интересно преживяване и ще настъпят промени в живота на хората положителни. А само да добавя, значи тая първата част, 8-часовия видеокурс, той реално, когато човек се запише за обучението, нали, и получава и нея. Получава. Да. Чудесно. Това, което ми направи впечатление и предполагам, че хората, които като четат, може би им обягва като информация е за личната реконекция. Всъщност какво е това? Прочетох, че той от 2019 е инструктор по лична реконекция. Малко повече в тая посока само да кажем. Well, this information that maybe most of the people will not get when they read the description of the seminar, for example, is about the personal reconnection. And she read that you are an instructor, that you're doing personal reconnection also. So if you can share maybe something more about it. Yeah, so basically we have two types of sessions in reconnection. One is reconnective healing and the other is personal reconnection. Значи има два варианта на сесия. Едното е всъщност сесията по реконективно лечение, а другото е тази лична реконекция, лична връзка, която се прави. Reconnective healing we would use every time when we feel the need to come to our balance. And we can use it how many times and whenever we feel like we want to use this tool to help us. Значи самото реконективно лечение като инструмент можем да го използваме винаги, когато имаме нужда да се ребалансираме, да се върнем към баланс и можем да го използваме многократно, колкото пъти имаме нужда и искаме. Personal reconnection is done just once in lifetime. There is no need to repeat it again. Пък личната реконекция се прави само веднъж в живота, няма нужда да се повтаря. It's a kind of initiation to be strongly connected with this intelligence. Това е вид инициация, която ни позволява да сме много силно свързани с полето на тази информация. Personal reconnection is a very specific process which is done using the frequencies of reconnective healing. Значи личната реконекция е доста специфичен процес, който се прави като се използва честотите.
And what is done during the personal reconnection? There is one energetic system of our body, which is system of our meridian lines and points. Значи, какво става? Има такава енергийна система в нашето тяло, нали, с енергийни точки и меридиани. And with personal reconnection, we are activating this system. И всъщност в личната реконекция ние активираме реално тези системи, нали, тази енергийна система в нас. And when this system is activated, then it's strongly connected to the broader energy system, and it is ley lines of the planet Earth. И всъщност, когато активираме тази система, ние се подравняваме по специфичен начин също с меридианите на планетата. No, okay. I would Not just the meridians. Yeah, it's not meridians, it's ley lines. It's specific energy grid, which doesn't have anything to do with meridians of the number. Окей, с кристалната решетка, мисля, че му казват. Yeah, this like crystal grid or energy grid of the planet. Ley lines is nothing specific. It's not crystalline grid of the Mother Earth, but there is this, ley lines. You know, ley lines are usually these are energetic lines which don't go like meridians, like in a straight form. But what is very important for ley lines, usually when the ley lines are crossing, two or more, then they are crossing in the places of very high energy on the planet, like pyramids, like the Rila mountain or something like that, you know. Yeah, and they're like more. There is more intense energy there in these places. It's a system of energy grid that somehow connects us with the energy grid of the whole universe. Окей, значи става някакъв тип подравняване, нали, с енергийни линии на Земята, енергийна решетка. И тези въпросни енергийни линии, например, минават през планетата и в определени места, където се кръстосват, имат по-висока енергия, както е било при пирамидите. Такива енергийни точки, на Земята. Да, и всъщност те самите ни свързват нали, отвъд с вселенската енергия, реално. So, to say it in more simple way, we are activating our meridian points and lines of our body, and that will make our connection with this intelligence permanently more strong. Or I would say maybe other words that we are much stronger connected with our multidimensional self after this process. Да, след този процес на активация реално на нашите енергийни точки, меридиани и връзка с въпросната енергийна решетка и тези линии, става много по-силна връзката с нашата многоизмерна същност, с нашия висш аз, просто става много, много, много силна тази свързаност. And personal reconnection cannot be done in distance. It can be done only in person. Това вече личната реконекция не може да се направи дистанционно, там трябва лично, наживо да се прави. And it's done in two separate sessions, day after day. И се прави в две отделни сесии, една след друга, 2 поредни дни. It's very beautiful process, and it's very powerful, and it's kind of, I have a feeling when you do your personal reconnection, you declare to your higher self that you are ready to invite this part of yourself in this human experience more in a much bigger scale, I would say.
Окей, значи казва, че е много красив процес, всъщност това цялото преживяване и сякаш, нали, ние по този начин казваме така, декларираме, нали, пред висшия ни аз, че ние сме готови да интегрираме, нали, висшето ни съзнание в нашето човешко тяло и преживяване. Колко хубаво Чрез това звучи. нещо. Да, it sounds great. Добре, в началото той така загадна, да, светни, не се притеснявай. Идва. Да бъде светлина, нали? Yeah, it's better. Yeah. Yeah. Ето сега е супер вече. Excuse me. It's good. Така ли, че той сподели, че ще ни вдигне малко завесата с някаква практика или нещо такова? Какво ни е подготвил? Yeah, you shared that in the beginning that you were going to show us a little bit some kind of exercise or demonstration. So Yeah, I'm very happy to do that. do it. So I would suggest everyone who's going to watch us, whenever you are going to watch, try to do this exercise with us now. Значи предлага на всеки, който ще ни гледа, независимо кога ще гледа подкаста, да прави самите упражнения заедно с нас. Okay. So just put your palms like this, one toward the other. Да, сложете си така длан срещу длан, една срещу друга. And just wanted to remind you that these frequencies are all around us and inside of us. И тук ни напомня, че тези честоти са навсякъде около нас и вътре в нас самите. But now in this practice, we will concentrate on our palms and the space around our palms. Но в тази практика ще се концентрираме върху това пространство между дланите ни. Около дланите. And just now try to do small circular motions with one hand. И просто започнете да правите малки такива кръгови движения с едната ръка. Лекички. And observe what do you feel. И просто наблюдавайте всъщност какво усещате, какво чувствате. In your palm. В дланта. Or if you maybe feel some presence between your palms. В дланта какво чувствате или пък дали може да усещате някакъв тип присъствие, енергия между дланите? Да. Maybe if you can tell us what do you feel. Може да ни кажеш какво чувстваш, какво усещаш. Притегляне, все едно като магнити. Yeah, she feel like her palms are like magnets. Okay. Now, I can feel warmth, for example. Аз усещам топлина в момента. So now you can just do whatever you feel like with this presence. You can, if you want, you can move it further away, your palms, or bring it in back. Окей, и сега може реално да правите каквото вие интуитивно желаете, каквото вие усещате с нали, това пространство, присъствие на енергия между дланите, примерно да разтегнете така, да разширите настрани. Направо все едно ми вибрира странно ръката. Yeah, she says that it like her hand is vibrating in a very strange way, different way. Cool. So you see, this field was all the time in the space where we are now. И така може да видим, че всъщност това поле е било през цялото време, нали, тук при нас. But now we have put our attention to this field. Но сега сме насочили нашето внимание, всъщност, нали, реално съзнателното ни внимание към полето. And now we have started to feel it. И ние сега започваме да го чувстваме, нали, вече да имаме усещания, някаква осезаемост за това поле. And that's actually the basic understanding how reconnected healing works. И това всъщност е базовото разбиране, нали, как работи реконективното лечение.
It sounds very simple, maybe too simple. Знам, че звучи много просто, даже прекалено просто. But we need to put our attention to this invisible to start to connect with it with ease. If we want to make the change that this field can bring to us. Ние просто трябва да насочим наистина нашето внимание към това невидимо поле, нали, наистина да се фокусираме там, ако искаме да усетим промените, които реконективните честоти могат да донесат за нас. Тоест, нужно е да си насочим вниманието. Фокуса, да. This was very short, but you said at the beginning that you feel so we don't have anything to do anymore with the exercise. It was да, че кажа, че беше много кратко, но ти самото начало още каза, че започна да усещаш, то и аз също. Разни неща. But basically, yes, just the thing with the hands is very good, because if we do something with the hands and feel the connection with the field, we are kind of communicating with the field, because with hands, you know, we have this feeling of dancing with the frequencies. Да, да, казва, че просто, нали, това да използваме ръцете си е много, много добре, много подходящо, защото така по-лесно усещаме точно това полето и става като един танц, нали, между ръцете ни, между нас и тези честоти. Да. Can you do it without hands? А може ли без ръце да се прави? Yes, it can, but at the beginning I would not explain this because it would maybe be a little bit confusing. Okay. Да, по принцип може, но нали няма спускаш on our seminar we are going to discuss that, and actually hands help us to have more authentic and more tangible experience. Да, казва, че нали, на семинара ще говорим по-подробно за това, но ръцете ни просто помагат да имаме по-автентично и така по-осезаемо, нали, нещо, което, да, нали, образно казано, може да пипнем като усещане, като преживяване. But for example, we can do self-healing to ourselves. Но можем да направим, нали, като самоизцеление върху нас самите. And we don't need to use hands in this experience if we don't want to. И когато работим примерно в такъв случай върху себе си, няма нужда да използваме ръцете за това изцеление, ако не искаме. Нали? Значи можем и с ръце, може явно и без ръце. Чудесно. Добре, аз предлагам да завършим с това, какви са ползите като цяло от реконективното лечение, просто като обобщение. Аз така, това, което имам като разбиране за себе си е, че ако човек е готов за промяна и да трансформира живота си, това е един от начините. Но все пак, ако можем да споделим с две думи. If you maybe could make a short summary about the benefits once again, you know, just to come to an end and conclusion. She feels that if we are ready, we can really transform our lives with the reconnective healing, but of course you can explain it. Yeah, let me just say one thing. What we are looking, that is looking for us also. That's one of the principles of universe. Значи той казва така, всъщност каквото ние търсим, търси нас или намира нас всъщност. So I'm mentioning this because I have shown this in my life, but also from the experience of other people who became practitioners of reconnective healing. Той го споделя, защото имал той личен опит и преживяване и също така от опита и преживяването на други хора, които станали практици по рекогнитивно лечение. And when we are really at the moment when we are ready to change and we really want change,
the connection is going to happen somehow. Reconnecting healing comes to our lives when we are ready to start to become friends with it. Окей. Да, и казва, че всъщност когато ние наистина, както и ти каза, когато сме готови за промяна и за трансформация, просто реконективното лечение се появява в нашия живот, намира ни в този ред на мисли. What basically reconnective healing brings is it brings us the feeling and recognition that we are more than what we think we are. Да. Основно ни носи точно това послание, че ние сме повече от това, което си мислим всъщност, че сме. That we are whole. Че сме цялостни. And that we deserve that we are deserving. We are deserving to be in a balance, to be in happiness, to be in the abundance of love, material things, to be abundant in every aspect of our life. Yeah. И носи ни точно и това послание, че ние заслужаваме да бъдем в баланс, да бъдем в хармония, да живеем в изобилие, на любов, на материални и на нематериални неща, в изобилие всеки аспект от живота ни. So it will bring us benefits that we are ready to receive. Окей, значи ще ни донесе. But also healing that we are ready to receive at the certain moment. Да, казва, че ще ни донесе определено ползи, които сме готови да получим, но и също така и изцеление. От което има нужда. Well, benefits can be very different. I don't think that it makes sense to give examples. I think what is important to understand that if we make a step, it will give us a step forward in our human evolution. Yeah. I would say. Казва, че ползите са просто много различни, многообразни, няма смисъл да изрежда всички, но просто ни премества, придвижва една стъпка по-напред в нашата еволюция като хора и развитие. Чудесно. Значи можем да си подарим едно такова преживяване с любов към себе си. Да, определено. Yeah, she's saying that we can actually make like a gift to ourselves with such kind of experience. And yeah. Absolutely. Yeah, absolutely. I mean, I came to learn about reconnective healing in the moment when I was unhappy in my work. I was finance director in insurance company, so very nice work and job. But then I was so unhappy that I decided to give myself a few months free time to see what I want to be and do in future. And that was exactly the time when I heard about reconnective healing, and it brought me a lot of gifts, but also it was a little bit challenging. Nothing is really like just, honey and milk, it's a process, and process of change is always a little bit, Yeah, there is a little bit discomfort. With a little bit of discomfort, but that's normal. Yeah. Да, точно той казва, че всъщност той при него самия се е случило по такъв начин, когато е имал нужда от промяна, че е бил финансов директор и реално е работил в хубава компания, в хубава фирма, чудесна среда, обаче пък се е чувствал много нещастен в работата си, неудовлетворен и е решил да си даде дори няколко месеца почивка,
явно от работата, за да премисли какво ще прави наистина в бъдеще, и тогава, нали, в този период се е срещнал с реконективното лечение и, нали, че тази промяна наистина се случва като процес. Че знаеш, самата трансформация не винаги е цветя и рози. Да. About the milk and honey now. Нали, ние имаме такива периоди на дискомфорт също, но в крайна сметка нещата се развиват напред. And I suppose that you are happy now with what you are doing. Yeah, I'm very happy. Yeah. I like to do this. Да, и казва, че, нали, наистина е щастлив и удовлетворен от това, което прави в момента, че му харесва много да го прави. Това е чудесно. Сега все повече хора, между другото, се обръщат към себе си и виждат, че материалното далеч не изчерпва техните потребности и има още нещо, до което те трябва да се докоснат, и все повече хора го търсят. Така че ние след лайфа ще оставим координати за семинара. Това, което ти ни прати, нали, ще го пуснем отдолу. Който желая, все още има време. Той каза, че е май месец, нали така? Да. Каза, да. Значи ще оставим координати. Който желая, ще може да види отдолу под видеото за събитието, да се запише, който проявява интерес. Разбира се, да. Така че имаме още малко време до най-хубавия месец май, в който съм родена. Така че ще имаме. Много искам да ви благодаря за това гостуване. Виленка, на теб сърдечно, и Свемири, на теб безкрайно благодаря, че успяхме да докоснем хората с нещо, което все още е доста ново за България, но вярвам, че ще набира популярност. Благодаря ви. Пожелавам спокойна вечер, ако някой иска да каже ти или той нещо, ако не, можем да пожелаем спокойна вечер. Благодаря и аз. Просто ще го предам накратко. She will put the coordinates and the information about the upcoming seminar, of course. Great. Everybody who wants to read more about it or to contact us can do it. And if you have something more to say, you are welcome to say it. Thank you, of course. I want to say thank you, both of you, for this really nice conversation. I really enjoyed. And I want to just say hi to everyone who is watching us, and all the best to you. Благодаря и той за участието и за хубавия разговор, който сме провели, и поздравява всеки, който ще изгледа самия подкаст, и пожелава всичко най-добро. Благодаря и от мен. Чао, чао! Чао, чао! Бай!